От днес започвам да се броя калориите. Искат да ме слагат на 500 калории въглехидрат за следващите две седмици, на 1,5 грама мазнина за всяко кило телесна маса и 2,5 грама протеин на всяко кило телесна маса. Последните две седмици преди НДК ще съм на 0 грама въглехидрат, 0 калории въглехидрат. Но за следващите две седмици какво означава? Че ще съм на минус 1700 калории дефицит за 5 дни от седмицата и минус 900 калории дефицит за останалите 2 дни от седмицата. Аз ще умирам от глад, брат. Днес започвам да си броя калориите да видя как ще издържа. Ей га мазнината. Колко показва? 57 грама. Ей го и сиренето. Колко показва? 75 грама. Добавяме месото. Няма кости. ...258 грама. 436 калории масло, 204 сирене, 668 месо, общо 1310 калории. Мазнината от маслото е 48,5 грама, мазнината от сиренето е 16,5, мазнината от паржолите е 42,8, общо 107,8 грама. Протеина от сиренето 13,8 грама, протеина от месото 66 грама, общо 80 грама. Сега разбрахте ли? 1300 калории ядене, едно. 110 грама мазнини, 80 грама протеин. Чао!